Здравейте, уважаеми зрители на нашия канал. Той е мой, той е и ваш. Да не забравяте да се абонирате. Да цъкате камбанката, защото не излизат извести и не ме гледате достатъчно. И ще се разплача. Аз ви казвам, ще се разплача. Имаме мач срещу Португалия, сега по-сериозно, защото играе националния отбор. Аз като играе националния отбор съм сериозен като инфаркт. Айде. Излизаме с ето този състав. Пламен Илиев, Божиков, Кавдански, Бандаловски, Манолев, Десподов, Чочев, Славчев, Делев, Неделев и Иванин Попов. На върха на атаката. Португалия, България. Това ще бъде срещата. Ето го този страхотен стадион на португалците. Те имат 9 точки. На второ място са в нашата група. Ние сме с 4 точки. Там ли е Кристиано Роналдо? Сега ще видим и състава на Португалия. Най-вероятно няма да го изпишат, както винаги се случва, но ние ги разпознаваме горе-долу. Ето я статистиката. Гърците са първи. Трябва да ги пребориме тия гърци. Изненадващо. Сега ще коментирам мача и Петър Василев на вашите екрани. Здравейте! Както винаги съставите не ги видяхме. Не знам защо в националните мачове с националните отбори никога не показват двата стартови състава. Начален съдийски сигнал Португалия-България. Кристиано Роналдо е там. Най-сериозната заплаха за нашите. Ето го Кристиано Роналдо. Веднага го блъскаме, не му даваме терен. Възможност за нашите. Сериозна атака. Първа възможност. Първи удар и 1-0 за националния отбор на България. Трета минута. Изключителен гол. Изключителен гол на нашите. Ивелин Попов, капитанът, бележи. По какъв начин само намери мрежата. Обърнете внимание още един път. Тук какво подаване. Ивелин Попов. По безапелационен начин намери мрежата с по-слабият си ляв крак. Побеждаме с 1-0 на отбора на Португалия. В центъра без грешил Кристиано Роналдо. Много твърда игра срещу него показахме и трябва да показваме от тук до края на матча, защото сега португалците ще бъдат много опасни. Със сигурност португалците ще се опитат да направят натиск, но с агресивна игра можем да се противопоставим. Сега Спас Делев с топката. Възможно за 2-0 на вратата. Ето, виждате как Спас Делев не намери очертанията на вратата, но отчитаме втора възможност. Кристиано Роналдо с топката. Кристиано Роналдо отново. Подаване. Много добре, много добре запазихме хладнокръвие и възможност сега за контратака от страна на нашите. Ивелин Попов се позабави. Ивелин Попов се позабави. Кристиано Роналдо под десния фланг тръгва. Индивидуална игра на Кристиано. Не трябва да бие. Възможност за Кристиано 1-1. 16-та минута. Оставихме го. Премина през няколко човека и логичното се случи. Емблематичното радване на играча с номер 7. Но не трябва да се предаваме, приятели. В никакъв случай. Спас Делев! Спас Делев опитва! Спасяването бе там на вратаря на Португалия. Руй Патрисио ли е той? Да видим още веднъж. Това е голът на Кристиано Роналдо. Никакъв шанс за Пламен Илиев да реагира. Ъгов удар. Много интересна ситуация! Лопес. Лопес е вратаря на португалците. Спаси. Но в защита трябва да внимаваме. Слабички сме в защита. Отнехме на Кристиано Роналдо. Добро подаване там към Спас Делев. Спас Делев сега не трябва да губи концентрация. 2-1 за нашите. 24-та минута. Спас Делев спечели битката с Лопес. 2-1. Нападателя от село Клюж бележи. Твърдата игра ще даде резултат
93% са подаванията на точност на португалците. Повече от нашите Кристиано Роналдо опитва. Ъгъл фудър сега. Основната заплаха е нападателя на Ювентус, но има и други играчи, които могат да нанесат съкрушителен удар. Контратака на нашите. Сякаш от нищото идват тези контратаки за нашите. Ивелин Попов с топката. Ивелин Попов! Какъв е този удар на Ивелин Попов? Какъв е този неточен удар? 28-ма минута. Можеше тук да стане много сериозен, много сериозен аванс за нашите, но Ивелин Попов загуби концентрация. Атака на Португалия. Добро центриране. Браво на нашите. Все пак опасността не е преминала. Добра намеса там. Кристиано Роналдо опитва удар. Щеше да е много нелепо след този рикошет португалците да изравнят, тъй като ги превъзхождаме изцяло. А тук нямаше ли нарушение? Не според съдята. И отново португалците в атака. Кристиано, подаване на Кристиано. Ъгофудър ще има тук. Последни заключителни минути на първото полувреме. Пламен Илиев лови, спокойствие за нашите. И край на първото полувреме. Резултатът е 2 на 1 за България през първата част. Изключително добра игра на нашите. Ето, виждате и статистиката от матча. Португалците владеят повече топката, но ние сме отбора, който има по-чистите положения. И заслужено водим в резултата, но не бива да се отпускаме. Португалия е отбор, който може по всяко време да промени статуквото. Много добре изведен е там наш играч, 3 на 1! 47-ма минута! Кой е играчът? Кой е героят, който отбеляза? Ето още веднъж атаката. Изключително подаване там, бърза комбинация и безпомощен беше Лопес. Ивайло Чочев. Нито един от нашите не прилича на себе си, по дяволите, не знам кой кой е. Спас Делев. Подаване към Ивелин Попов. Гредата спасява португалците. Кирил Десподов. Ивелин Попов. Спас Делев. Възможност за нашите 4 на 1. Какво да говоря повече? 71-ва минута, изключителен матч на нашите. Направо не знам какво да ви кажа. От всякъде вкарваме. Това невероятно е. Тодор Неделев, поне той си прилича. Ето е комбинацията още веднъж. Ивелин Попов, Тодор Неделев. Показа класа. Показа класа в тази ситуация. Точно той е човека, който отбеляза. До сега нямахме такъв матч в квалификациите да играем толкова безупречно. Изключително чуден съм. Но явно. Тук има засада. Колкото и смени да направят португалците, мисля, че нещата за тях вече са приключили. Атака на нашите. Ивелин Попов с топката. Финт на Ивелин Попов. След това възможност и пропуск, пропуск, пропуск. Тошко Неделев пропусна. Да забие пети пирон в ковчега на Португалия. Първата ми работа е да видя трудността, приятели, защото ми се струва изключително лесно. Но може би играта на нашите беше перфектна, нямам идея, да не би нещо да е разстроено по трудността на матча. Изключително добра игра, не знам да, как е възможно дори. Атака на Португалия. Заключителни минути на срещата. Отново избързват, отново не знаят какво се случва, но този път Роналдо. Роналдо загуби битката с Пламен Илиев. Спасяване на бившия вратар на Лески. Португалците атакуват и
4 на 1 за националния отбор на България. Изключителна победа за българите. Да видим статистиката от мача през второто полувреме. Определено португалците бяха тотално надиграни. Да видим настройките. World class, приятели. Не знам. Добър матч се получи. Не знам как победих по такъв начин отбора на Португалия, тъй като всичките матчове ги играя на World class. Ето и България е на трето място след тази невероятна победа срещу отбора на Португалия. А в следващия епизод, приятели, играеме срещу отбора на Англия. А сега не забравяйте да се абонирате и да цъкате камбанката. Това беше от този епизод. Чао! До нови срещи! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.